Разделете се по двойки. Слабо, силно биополе. Така, слабото биополе ляга на земята. Слава, лягай. Ръцете нагоре. Хайде. Така. Ръцете нагоре. Точно така. Сега. Силното биополе трябва да отвори вратата на жизнения цикъл на деактивирания. Точно така. Гърдите защитават сърдечната област. Точно така. Тук е точката на залата на печатите. Тя трябва да съвпадне с точката на залата на печатите на деактивирания. Броите до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. През това време трябва да внесете мир и спокойствие в абсолютния хаос, който е създаден от деактивирания. Евакуирането става чрез ротативни движения вляво или вдясно. Прегърни. Прегърни. И... Чакай, Раден!